Повече от 70 кокерски групи от цялата страна пристигат в Ямбол за поредното издание на Кокерландия. Сред гостите са и маскарадни състави от 9 европейски държави. Петък започна с детския фолклорен празник «Аз съм кокерче». Много е хубаво. Навсякъде децата тук създават настроение. Това е една традиция, останала от миналото, за прогонване на злото. Така че не е зле да се спазва. Задължително трябва да се спазват традициите. Независимо дали е Кокерландия, какъвто и да е празника, хубаво са традициите да се подновяват. А децата участват ли с желание? Голямо. Голямо е желанието, за което много се радвам. Алея на гигантските маски, парад на маскираните, няколко художествени фотоизложби, базар на винопроизводители от региона. Това са само част от атракциите на фестивала. Кулминацията е през почивните дни. Дефилето на кукърските групи започва в 9:30 в събота.